Минималната заплата, верно е, там квартирите са много скъпи, но минималната заплата е 5000 франка. 5000 франка. Окей. Добре. 5000 швейцарски франка, те са около... То преди беше 3 лева франка, сега към еврото не знам, ама по-евтин е от еврото спрямо лева. Но нали Швейцария се водеше за най-скъпата туристическа дестинация за каране на ски, нали, в Австрия. То на Пампорово пъти се носи в Швейцария. Аз не знам тия хора. Кой ходи там, бе? Как може? Откъде? Знаеш ли колко... не, ти сигурно знаеш, защото ти си в България. Но, понеже сина ми, нали, да знаете, че замина преди мен и вчера нощи ми звъни потресен и вика,